И какво става, хора? И в днешния шорт ще анбоксим ето тази кола, а именно Гордон Мюрай Automotive. Хора, тази кола е много известна и както виждате е 2025 година. Така че, хора, като я анбоксна, ще дойда. Хора, ето я и колата. Гордънчето, хора, си е много готино. Лекичко е. Буквално като го таковаш, се усеща като някаква пластмасова количка, но си е много известна кола тази кола. Хора, тези двете коли едва ги намерих. Както видяхте в предния шорт, съм анбокснах тази кола, сега ще анбокснах тази. И хора, мисля тук да е края на шорта. Ако ви е харесал шорт, може да се абонирате за канал с камбанката, хора, с камбанката, за да получавате известие, когато качвам шортс или видео и да го споделите с някой ваш приятел и да го лайкнете задължително също. И най-важното да го споделите с някой ваш приятел. И да, хора, може би скоро ще направя някакво видео, не съм много сигурен. Може би няма да е много скоро. Но, хора, това ми се да е край на шортът и да, чао!